Здравейте, вие сте с Healthy Morning и с единствената здравна телевизия Code Health. Днес ще говорим за книги в първата част на предаването. Книгата е прозорец към света, а през последната година повече от всякога имаме нужда от нови светове и нови емоции. В студиото е пиарът на издателство Сиела, Тем Сарабаджиева. Здравейте, добре дошли. Добро утро. Много благодаря за това, че сте при нас, защото ще поговорим за това какво се чете и повече ли се чете през последната една година, когато през по-голямата част от времето сме си вкъщи. Какво показват данните на издателството? Данните показаха, че онлайн търговията естествено отбеляза трикратно, бих казал, стократно увеличение, честно казано. Дали хората четат повече, можем само да се надяваме. Поне купуват онлайн. Затварянето на книжарниците обаче нямаше как да не даде отражение и тази липса на пряк контакт с книгата прямо най-вероятно се е отразило върху четенето на хората, които предпочитат да купят книгите от книжарница. Но за момента нещата изглеждат добре, хората четат или поне купуват повече книги. И все пак нека отбележим, че книгата е може би най-сигурното, що се отнася до здравето, забавление, което можем да си позволим. И то вкъщи. А променят ли се вкусовете на масовия читател? Изненада с оглед на пандемията нямаше. Откровено казано, класациите показаха, че най-четени и най-предпочитани са българските автори. Това са тенденции, които ние наблюдаваме от няколко години насам. Ако допреди 5 години българските автори малко или много бяха в сянката на световните имена и на световната литература, то днес читателите са много по-склонни да се доверят на българско четиво и да разлистят дори и дебютен роман на непознат за тях автор. Така че класациите в края на годината на 2020 показаха, че именно българските автори са водещите, последвани естествено от художествената литература. Съвсем естествено по време на пандемията и на затварянията, които последваха вследствие на нея, търсени много, изключително бяха и детските заглавия, защото родителите търсят с какво да разнообразят децата си. Ако си позволя да ви допълня, аз намерих, например, ежемесечната класация за месец януари, където видях, че 6 от 10-те най-търсени, най-купувани автори са точно българи. А повече ли са българските книги на пазар, освен че повече се търсят? Българите много пишат. Наистина, ние понякога се шегуваме, че е хубаво и да четат, а не само да пишат. Получаваме на ежегодна база, не бих посмяла да издам какво количество от ръкописи получаваме. Много от тях са на дебютни и тепърво прохождащи автори. Естествено, не всички излизат и достигат до лавиците на книжарниците, но в крайна сметка се издават изключително много български автори, да. Това, че се търси, някакси отприщи смелостта на много хора, които имат желанието да пишат, да създадат нещо от свое име и да го предоставят на по-широка аудитория. Често се преиздават романи, книги, които са били издавани нееднократно, например 1984 на Оруел. Такива книги търсят ли се повече или по-скоро нови издания се търсят? Ще отбележа нещо, което ни направи впечатление по случай, естествено като търговски практики, всяко издателство започна да предлага много големи отстъпки към своите клиенти, за да може да компенсира затворените книжарници. И при една от последните подобни акции, които ние проведохме, най-интересно беше крайният резултат. Реално класацията беше изцяло съставена от преиздадени заглавия или класики, които тепърво излизат на пазара, но са от вече познати и утвърдени автори, които са придобили статута на класически автори. И беше любопитно, че от топ 10 поне 5 книги бяха подобни. Случая с Оруел има своето естествено съвсем тривиално обяснение. Авторските права отпаднаха след 70 годишнината, която се навърши тази година, 2021. И напълно естествено беше повечето издателства да предпочитат да издадат 1984 или Фермата на животните. Любопитното е, че тези заглавия бяха наистина много търсени и до момента са на челни места в класациите. Това
е, което показва наистина честната статистика. А, любопитното е също така, че хората предпочитат все пак и да има някаква добавена стойност в тези издания. Дали ще е нов превод, дали ще са илюстрации към съответното издание, какъвто е случая, например, с фермата на животните от нашето издателство. Дали ще бъде много дълъг предговор. Съответно, хората търсят познатото. Любопитно е дали много от тях са чели тези книги преди да бъдат преиздадени отново или това е първият им досег с тях, което пък говори добре за... сега момент за самореклама, минута за самореклама, но говори добре за, рекламата, за комуникационните канали, които издателствата изграждат със своите читатели, защото, нека бъдем честни, за мнозина хора книгите и литературата е свързана с нещо скучно, нещо задължително, най-вече обвързването с задължителната литература в училище, но ето тук говорим за книги, които се изучават в училище или би трябвало да се изучават в училище, но стават предпочитателни на много по-късен етап, след като едва сега търсенето се покачва. Има ли вече книга, издадена и посветена на COVID-19? На COVID-19 има, да. Не бих посмяла да коментирам нейната актуалност или вярност. Със сигурност е актуална, що се отнася до темата, но доколко нещата, които пише вътре, са верни, нали, всичко все още е толкова хаотично, че няма как да твърдим, че е така. Нещо любопитно, 2020 година, в края на нашето издателство издаде една книга, която се нарича Между надеждата и страха. Тя е от професор Майкъл Кинч и е посветена на ваксините. На ваксините като цяло обаче. В случая не говорим за ваксини срещу COVID, но история на ваксината и човешкия имунитет, което беше любопитно заглавие, изключително полезно и в крайна сметка може би това е заглавието, което трябва да предхожда всяка последваща книга, дори и книга посветена на темата COVID-19 или ваксините срещу COVID. А търсят ли се повече книги, посветени на здравето, със здравни съвети за по-добър начин на живот? Честно казвам, не. Това е много любопитно. Ако заглавието е актуално и те първо излязва на пазара, то се търси. Но този интерес е обоснован от неговата актуалност, новост и това, че не е било налично на пазара. Но до момента в книжарниците не се е наблюдава свръхтърсене на книги, които са насочени към по-добро здраве, психично също така. И в крайна сметка е любопитно, че тези книги си имат една много твърда аудитория, хардкор аудитория, която би посегнала към тях и съответно следи за новите заглавия, но нямаше бум на търсенето на тези заглавия. Защото психологическата литература, като че ли в един момент, особено в последните години, има бум на издаване или такива... Имаше бум на издаване, но той беше обвързан и с търсенето, в крайна сметка. А в момента поне това, което виждаме е, че хората предпочитат все пак художествената литература, което е абсолютно обяснимо по време на... неясни времена, на криза, несигурни времена, в които в крайна сметка ти пресяваш какви финанси да отделиш от бюджета си за едно или друго удоволствие. Художествената литература сякаш остава малко по-сигурната инвестиция, защото си казваш добре, нали, може би няма да науча нещо от нея, но пък ще ме разсее, ще ме накара да се почувствам по-добре, ще ме пренесе в друг свят, не в този, в който се намираме в момента. Макар че имаше и любопитни тенденции, при които се търсеха книги на доста мрачна тематика, честно казано, включително 1984-та, например, на един доста тежък роман, особено с атмосферата, която насажда, но ето това е едно от най-продавните заглавия. Мислите ли, че са несъвместими масовата онлайн култура и любовта към книгите? Ами, хилядите читателски групи, които се нароиха през последните няколко години, показаха, че явно са съвместими. Сега, ако някой критик беше на мое място тук в момента, най-вероятно той би казал, че те са несъвместими и че много повече обичаме да показваме, отколкото да извличаме от книгите, което навярно е така, но на мен ми се иска да вярвам, че това е и начина, по който да привържеш хората към книгите, да
да им покажеш, че освен да четат, те могат и да обсъждат това, което четат, могат да получават препоръки от други хора. Естествено, като всяко нещо в интернет, то може да довлече и до доста негативни реакции, но в крайна сметка точно това е целта на тези групи, да събираме различни мнения от различни хора. Възпитава ли се любовта към книгите? Мисля, че да. Само в семейството ли или... Какви са ви наблюденията? На по-късна възраст започват ли хората повече да четат? Доста от моите познати всъщност никога не са били толкова привързани в детството си към книгите, а ги откриват на много по-късен етап. Лично аз не съм такъв пример, не мога да говоря от личен опит, защото израствам в четящо семейство и за мен книгите винаги са били ценност. Но ми направи впечатление, че много от моите съученици по време на гимназиалния ми период не четяха през първите класове, а едва 11-12 клас, например, или по време на следването си преоткриха книгите като средство за развитие, за развлечение и се влюбиха в тях. И като говорим за учениците и за задължителната литература, търсят ли се паралелно и други книги от децата, от юношите, от подрастващите, освен тези, които са включени в списъка им от училище? Достигнахме до най-любимата ми тема, да. Клишето «младите не четат», което се оказва изключително невярно. Младите всъщност са една много вярна публика. Те са склонни да се увличат към съответния автор или четиво и да следят изключително стриктно дали се появява нещо ново от него. Така че младите четат предимно незадължителна литература и е много хубаво родителите да се поинтересуват какво точно вълнува децата им в този момент, тъй като съм имала удоволствието да работя по няколко от изданията на един детски фестивал, който за жал за момент се развива само във Варна, Варна лице нарича той. Винаги са били любопитни срещи с децата, които разказват как те възприемат книгата, тяхното възхищение да се докоснат до някой от авторите. И винаги е забавно пък, когато те дойдат с родителите си, които тотално не разбират какво се случва тук, защо са попаднали на точно това място и за първи път се сблъскват с героите именно на своите деца. Децата наистина четат и е хубаво да ги слушаме, защото техният поглед е много, много по... необременен от нашия. А как четат? Предпочитат хартиения носител или таблета, четеца? Има ли значение въобще? Не мисля, че би трябвало да има значение. Дали предпочитат аудиокнигите, дали четат електронно, да, дали предпочитат много хартиения носител. Не би трябвало да има никакво значение след като четат. Нормално, това е едно поколение, което е свикнало изключително много с таблети, с смартфони и да получават информация за много кратко време, но това, което показват продажбите е, че те все пак обичат хартията, обичат да го притежават, да го имат, да го покажат, да изпълнят рафта си с цялата поредица, която могат да имат. Особено когато говорим за книги, които са от 2, 3 или повече книги. Така че за тях няма значение. Често ли се препрочитат книги? Често на различни възрасти, например? Мисля, че е задължително. Не знам дали хората го правят често. Това, което наблюдавам като коментари в естествено социалните мрежи, като отзиви към нас като издатели, е, че препрочитат. Да, хората обичат, имат си любими книги, към които се връщат. И това е много полезно, защото всяка книга носи различно усещане във всеки един етап от живота ни, в който ще ни завари. В крайна сметка, затова и понякога се получават разминавания. Любимият ми пример е моя личен опит с Спасителят връща, която извинявам се, нали, за нашите зрители, но аз така и не можах да заобичам. В смисъл, явно се срещнахме или твърде рано, или твърде късно, но няколко прочета по-късно аз продължавам да не обичам тази книга на Селинджер, за разлика от разказите. Имате ли предпочитани книги, които вие бихте препрочитали? Имате ли такива? Имам. Наскоро даже участвах в един такъв проект за книгите, които носим със себе си и препрочитаме много често. Оказва се, че те са
книги, които ме следват наистина във всяко жилище, в което съм аз. Аз съм изключително ревнива и стисната, що се отнася до тези книги. Не обичам да ги давам назаем, например. Ако някой ми каже, може ли сега да я взема тази книга, да я препрочета? И аз съм, ами може би, обаче тя сега ми трябва. Те са няколко и това, което ми направи впечатление, че са книги, които съм чела до завършването ми. Реално наистина са книгите, които очевидно са ме оформили и като личност. Така че е много любопитно. Читателят понякога наистина е много стиснат от към споделяне на емоции. Има го това съревнование. Аз прочетох тази книга първи. Съответно, аз знае повече за нея. Има повече право да я харесвам, отколкото ти. Кои са любимите ви жанрове? Моите? Да. Ох, сега как да ги... Обичам хубавите истории. Със сигурност жанровата литература, като говорим за трилър или криминални романи или фентъзи романи, не са моите. Предпочитам доста по... Как ги определят? Някои ги определят като висока литература, някои ги определят като много по-тежка литература. Кажете ни няколко заглавия. Няколко заглавия. Добре, говорим си за български автори, затова не мога да не спомена един автор, с когото се срещнах преди 3 години за първи път. Ето, признавам си моя грях, той съществува на пазара много преди това. Казва се Галин Никифоров, книгата е Тяло под роклята и до момента това е една от книгите, които са ми направили толкова силно впечатление при първи ми досег с нея, че въпреки, че не съм съгласна, например, с някои сюжетни решения, аз не спирам да я препоръчам и на други хора, не спирам да си мисля за нея, защото въпросите, които поставя, са толкова съвременни, толкова универсални в крайна сметка и толкова нямат правилен отговор, че ето тази книга продължава да ме вълнува. Така че силно препоръчвам Тяло под роклята. Можете ли да добиете впечатление за някого само според това дали чете или не чете, дали обича или не обича книгите и според неговите предпочитания за жанрове? Ох, лицемерно би било да кажа, че не. Всъщност мога и дори мога да разбера дали един човек чете от начина по който хваща книгата. Случвало ми се да участвам в фотосесия, например, при която просто човек, който хваща книгата в момента, в който аз го видя, как я държи, на мен ми ясно, че този човек много рядко разгръща много страници рядко на книга. Да. Може би я чете като нали, на таблет или като аудиокнига съществува в неговия живот, но по принцип винаги личи. Опитвам се обаче да не съдя хората. Това дали четем или не четем, какво четем, по принцип няма никакво значение какви хора сме. Може би имало значение дали ще имат общи интереси с този човек, ще има какво да обсъждате, но по принцип това дали четем или не няма абсолютно никакво значение според мен, особено какво. Винаги ли четящ е равно на интелигентен човек? Не, категорично не. Както казах, категорично няма значение дали четем или не четем, за да се определим като много интелигентни или не. Въпросът е какво влагаме ние в термина интелигентност. Дали говорим за просто човек, който има богата обща култура, дали говорим за умен човек, който е схватлив, дали говорим за емоционално интелигентен човек, защото това също е една коренно различна интелигентност. Така че не, категорично двете не са свързани, може би си помагат, вървят ръка за ръка, но не бих сложила равенство, 100%. Може би тук хрумва ми и въпросът, който ще добавя към една от предишните теми, за които говорихме. Чете ли се много и специализирана литература? Защото има хора, които казват, аз чета конкретно на тема история или медицина, например, но пък съм любител. Чета много статии, повече статии да. Онлайн, но не толкова книги. Със сигурност се наблюдава тенденция да се разраства интерес към нехудожествената литература. Хората, особено мъжете, това не е моя измислица, процентно жените са читателя на художествена литература, а мъжете предпочитат нехудожествената литература в повечето случаи. Така че със сигурност се вижда тази тенденция през последните няколко години да има търсене изключително много и на нехудожествена литература, която е много по-бизнес ориентирана, дори ориентирана на тема здраве, просто да е по-практична. Но масовият читател на тази литература, пак казвам, са мъже. Естествено, зависи от насоката и сферата, на която е съответната книга. Аз ще завърша с нещо вълнуващо и любопитно. Имаме под минута, но ни кажете, със своя приятел Антон Биров създавате влога с книги под завивките преди почти 3 години.
Под завивките ли е мястото на книгите? Мястото на книгите е навсякъде, но не пречи да е под завивките. Какво разказвате и на кого? Какво разказваме? Разказваме за нашите срещи с книги. Не е задължително да са нови, но се опитваме естествено да спазваме някаква актуалност. И го разказваме на хора, които много често нямат и време да се ориентират в цялото поле от информация, в която съществуваме, за това какво се появява, кое може би ще им хареса. Така че разказваме за книгите, които на нас са ни направили впечатление. Могат да... Всеки, всъщност, колко често публикувате нови клипове във влога си, за да знаят нашите зрители кога да ви следят? Ах, имаме голям грях към нашите последователи. Откакто направихме радиорубриката, честно казано, доста по-рядко публикуваме клипове, защото се стараем те да не са клипове, които са просто сядаме и говорим нещо. Опитваме се да имат и някаква добавена стойност. Дали ще бъде история от нашия живот като читатели, дали ще бъде като локация. Снимали сме и на външни локации. Съответно, монтажа и идеята, която влагаме във всеки брой, е много по-голяма от това, което хората виждат реално на екрана. Надявам се да достига като послание до тях. Много благодаря за тази усмихната среща в нашия ефир. И се надявам до нови все така хубави срещи. И аз благодаря. Темса Рабаджиева беше мой гост. След малко Healthy Morning продължава. Останете с нас. Вие сте с Healthy Morning. В следващите минути мой гост е български учен, кинезитерапевт, доктор по кибернетика от Българската академия на науките, който създаде устройство, намаляващо риска от COVID-19. Доктор Кристиян Тахтаков ще представи себе си и ще разкаже за своите изобретения. Здравейте и добре дошли. Мерси. Да започнем с това да представите себе си. Доктор Тахтаков, откъде тръгва вашият професионален път? Тръгва още от... Завърших социална педагогика. Първо бях съветник педагогически, още оттам да го кажем. Забелязах децата как се изгърбват и в името на това се отдадах на кинезитерапията и гръбначните изкривявания, в частност. Всичко тръгна, започвам от самото начало. Искате ли обаче, да, първо за кой уред ще разкажем, защото аз бих искала да се спрем върху три. Едното е свързано с опорно-двигателната система, с което казвате, че започвате, така ли? Да, първо добре, започвам да от най-елементарното устройство, което направих. Представлява корда за риба, както виждате, прикрепено към чип за музикална картичка, велкро. Това нещо, колкото и нелепо да изглежда, даде голям резултат. Закача го на децата на гърба и като се изгърват напред, тази мелодика ги подсеща да коригират стойката. Французите го отпечатаха това френско списание, нищо вида му и нищо, независимо как изглежда, в Анал до кинезитерапии. Ето тук. Има и снимчици. Да покажем на камерата. Това са снимки на начина по който се носи вашето изобретение. Се закрепва, да. Това е кинезитерапия при кифози. Единствено за деца ли е? За деца и за възрастни също става при дискова болест, с цел да ги обучи правилно да дигат предмет от пода, като използват долните крайници, т.е. като клякат и така повдигат предмета, не като се навеждат напред. Така, защитих дипломна работа в спортната академия с това нещо, като Министерство на здравоопазването, пак повтарям, корда за риба и чип от музикална картичка, даде разрешение за внедряване и го препоръча да се използва масово. Това число и от деца с специални образователни потребности, незрящи, с ментални увреждания и така нататък. А използва ли се в момента? Така, за съжаление не се използва. На времето решиха, няма да спомена имена, не ставало да се използва часовете. На по-късен етап се намери един умен човек, който каза, родителите, ако имат средства, следва да го закупуват. Това нещо се усъвършенства и премина в по-сложен вариант. Слага се на гърба и при неправилна стойка напред, ляво и дясно, сигнализира и подсеща децата да коригират стойката, при което се създава правилен навик за телодържане. Отново действа на същия принцип. Да, ето тук така. Имам ето това нещо, ето така се слага отзад. Тук се прави финната настройка, обаче, нали? Това е ляво, дясно и напред.
Какво? Пищи, когато това детето пищи, се е прегърбил. Когато се прегърби и го подсеща непрекъснато да си коригира стойката и му създава навик за правилното удържане. И какво трябва да направят родителите преди да го поставят, просто да го настроят? Индивидуално на всяко едно дете трябва да се настрои. Сега в БАН защитих дисертация с това нещо. Те решиха, че няма нужда вече, след като е полезно да се повече да се научни изследвания да се прави по въпроса. Затова и не ме назначих, което е много тъжно. И в последствие се оказа заради шуробаджанащина, че не ме назначиха. И е такива типични за страната постановки. За жалост, данъкоплатеца ми плати 3-годишния докторат, без да успея аз да му върна средствата по какъвто и да е начин. Тук бих искал да ви прочета от Деца незрящи фондацията какво пише, че те единствения начин е чрез това устройство да се научат да са изправени, тъй като те не могат да гледат как е правилна стойка. Единствено това ги чрез подсещането могат да възприемат как да ходят изправени. Какви са ви наблюденията в момента? Има ли начини, чрез които се предотвратяват изкривяванията в училище? Защото преди са се правили физически упражнения, имат такива специални часове. Сега прави ли се нещо? Сега не се прави нищо по въпроса. Още повече, по време на пандемията, децата тепърва им предстои да се изгърбват. Повече и повече очните заболявания ще нараснат. Тук в новия патент, точно това има едно устройство. Какво ни показвате сега? Е патент? Това е една разработка тук за правилното положение на главата. Пак, това също е ваша разработка? Така, да. Ето това, като главата отиде напред, подсеща да я коригира, защото да не натовари гръбначния стълб. Това би било много полезно наистина за децата и за подрастващите, предвид постоянното взиране в екраните на телефоните, например. Ето сега какво представляват видовете неправилни стойки. Ето това. В БАН место аз отидах с два патента за изобретение. Единия взеха, че ми копираха устройството, махнаха му детайлите, направиха некомплексно копия на практика. Отчетаха се три пъти, такива бездарни стори. Аз в момента съм в деловода по дискриминация. По този за кое устройство става въпрос? За гръбначни изкрепявания. Отивам да се направи усъвършенствения вариант. Те го копират другото. Тоест, използва ли се някъде нещо подобно? Не го използват, просто го махнаха частите от внедреното вече, от завод направено, и го направиха ето това нещо. Само ме върнаха с години назад в развитието ми. Така, ето това са неправилни стойки при децата. Като ги подсеща да си коригират стойката тези и правят тези деца кинезитерапия, е много по-успешно тяхното лечение и профилактика. Като особено пак казвам при децата с СОП, които са специални образователни потребности. Сега, какво се получава при ето при 60 градуса, главата напред като се даде, това е като чатът, нали, с телефоните по цял ден, така, се натоварва 28 кг гръбначния стълб. Това, както го виждате, устройство е 50 стотинки, най-примитивната му версия. Ето, тук целта му е, нали, физиологичната лордоза, т.е. тази извивка, която е, да е предпази, при което оросяването на мозъка е по-добър, шипове на по-късна възраст, малко или много се прави превенция по този начин, както дискова болест и гръбначни изкривявания при децата. Вие имате ли диалог с институциите в момента? Предлагате ли им тези устройства? След като казвате, че едното е 50 стотинки и прочетох предварително, че другото струва около левче. Ето сега диалога, мога и да ви го прочета. Съвсем накратко, но така, можете да ни кажете какъв е отговорът. От Столична община получих, аз искам проекта права, но не мога да направя проект, защото не съм към институция. Ето, Френския културен център дава проекти, нали, предложения за проекти, но аз не мога да участвам, тъй като не съм към институция, не че ги плащат. Щото казано накратко, нямам връзки да бъда в БАН. Хората, които нямат връзки и нямат роднини, както е в моя конкретен случай, не съм затова в БАН.
И после научи ми, който искаше търгови да прави с мен, което е много нелепо и съжалявам, че това трябва да го казвам, нали, тези неща в страна в Европейския съюз. И че българският данъкоплатец и европейският са потърпевши от тази цялата работа. Сега след малко ще ви прочита какво казват. Какво ви говорих от общината? Да, да. Сега едно нещо трагично искам да кажа. 2016 година, когато за пореден път им се моля, давам им молба за работа да ме назначат като асистент, точно тогава, в тази година, е отчетен страхотно падение на страната, отива след третия свят. По отношение на какво? По отношение на иновации и публикации. Ето тук ще ви цитирам. 2016 година, това е според Национална стратегия за развитие на научните изследвания в България, 2017-2030 година. 2016 година България достига 59-то место. Класацията пред нас вече са редица държави – Алжир, Тунис, Колумбия, Нигерия и Виетнам, разглеждани като страни от така наречения Трети свят. И държави, които доскоро бяха обект на военни конфликти. Това е по отношение на нивото на иновациите в нашата страна. Иновации и публикации. Добре. Така, кажете ни, моля ви, какво ви отговориха от общината? Да, с удоволствие. Те единствено бързо ми отговориха, от Министерството все още чакам отговор. Сега цитирам ви. Разработеното и представеното от вас устройство за установяване на локализацията, местоположението на човек, получил припадък, чрез изпращане на информация до персонал или асистент, който да окаже навременна помощ на пострадалия, е от изключително значение за хора със специфични потребности. Същото в голяма степен е животоспасяващо за самотно живеещи лица с медицински проблеми. Производството за масова употреба на така изложеното устройство ще спомогне на лица с здравословни проблеми да получат спешна медицинска помощ. В случая клиничната картина при COVID е бърза и с усложнение на белия дроб. В този случай, който им представих, нали, тук е патентована, фаща своевременно пневмонията и изпраща на лекар, асистент, който веднага да се окаже навременна помощ и съответно пациента да бъде благополучно карантиниран. Защото какво става? Дойдат от Италия, остават си GSM-ите и побягнат. Тук обаче говорим за другото устройство. Да. Нали така? За да започнем и за него. Това е, аз започнах с това анонса. Това, което вие създавате като устройство за предпазване от COVID-19. То е за... не, те са две. Едното е за ранна диагностика, обяснете. Го хваща. Което е свързано с това по-малко да пипаме лицето си. Да, сега ще ви го Аз сега ще... Средно 23 пъти на час човек докосва лицето си. Това според проучване на австрийски учени. Как може да се предотврати? Сега това, което го виждате, разбира се, е много примитивно. Редно е да има акселерометър, жироскоп, да има подходящ софтуер. Ето така го слагам на ръката. Нали, аз си го направих за мен. А използвате ли? От време на време. Ама нужно е да се усъвършенства. Така, ето, като тръгна да си пипам лицето, ме подсеща. После има хора, гризат си ногтите след операция на очи. Също така трябва, не трябва да се пипат очите и така. Но може много по-добре да се направи. За 6 лева толкова, какво да ви кажа. Да, но явно работи. Да. Ако тръгнем да си пипаме лицето. Така. Това е за ранна диагностика на COVID. По-скоро не, за превенция от COVID. Това е за превенция. Да. За ранната диагностика... Mm-hmm. Ето тук е описано в новия патент 2016 година, заради който исках да ме назначат. Но те така и не ми отговориха на молбата и не обърнаха внимание. В случай, че ме бяха назначили, ще го има това устройство. Както и сега децата нямаше да щяха да са застраховани от гръбначни изкривявания по време на този период. Тъй като новото устройство позволява дистанционно те да си правят упражнения вкъщи, без да са зависими от кинезитерапевт, както и самия кинезитерапевт може да ги наблюдава, дали правилно ги изпълняват упражненията и самото устройство може да ги наблюдава, дали ги изпълняват правилно. За какво е този патент? Така, този е
За това, за гръбначните изкривявания, като допълнителната опция при хора с епилепсия и съответно за коронавирус, тето споменах. Да. Така, както и това, разбира се, го включва. Тоест, вие имате патенти за своите устройства. Да, те могат да се прилагат, ако се търсят. Имам още няколко въпроса обаче за това, което е за превенция на COVID. Така, сега ще ви го кажа, него както е. Малко така хаотично се получи, но защото много неща имам да ви казвам. Да, те са много неща. Нека сега да се концентрираме върху това устройство. Предполагам, че за зрителите ни е интересно, да. В крайна сметка в пандемията по какъв начин могат да се предпазят от COVID-19? Ще ви кажа. Кажете ни. Сега, за обучение на доктори има един апликейшн, който за да се научат те да чуват патологичното състояние на белия дроб, хриптене, клокочещо дишане и друг вид патологично дишане, те си научават да го разпознават. Кое е в норма, кое е в патология. Така, в това устройство тук, което е за гръбначни изкривявания, има микрофонче. Това микрофонче, целта му беше първоначално майката да каже, айде изправи гръбчето на детето, което е с специални образователни потребности, защото някои деца те не разбират от вибрации и би било неприятно, но гласа на майката ще го възприеме. Та микрофона го приспособих да може да прави мониторинг на бял дроб. Тоест дишане, издишане, кашляне, всичко това да го записва и да го сравнява с база данни в норма. И когато се различава хриптящ, да кажем, клокочещо дишане, хриптящо, неправилно дишане, тогава се сравнява база данни, това е чрез един микропроцесор и той изпраща в рези и в хеи. И по този начин хем докторите се защитават от евентуална инфекция, хем може по-лесно да се карантинира човек. Това е, той не може да бяга от карантина, тъй като в хикс интервал от време се изпраща информация където трябва. Тоест, вашето устройство действа и за това да сме по-изправени, и за ранно хващане на някакви проблеми. Да, още в самото начало хриптящото дишане, като го хване кашлицата, то определя какъв вид кашлица е евентуално. Нали? Неправилно дишане, защото това е и за обучение в дишане. Това е на практика датчик за движение. И така. И изпраща информацията още в начална фаза, за да може да се вземе своевременни мерки, антибиотично лечение и така нататък. Добре, имате и друго устройство за деца с епилепсия. Да, то е същото. Значи, какво се случва с това нещо? Отново е то. Отново е то. Това е датчик, който дали ще сме изгърбени, дали ще се припаднали на земята, дали ще прави гърчове детето. Това го хваща и го, нали, за гърчовете има друг вид. То всичко е въпрос на програма, която се настройва и да изпраща по GSM и GPS локализациите какво се случва. Ето сега, това дете носи го, искам да ви покажа тук, то е и за друго нещо служи, което е много важно фактически, но това е работено години и не може да, малко ми е трудно да се изчерпваме наведнъж. Сега, това тук, ето, е неухото поставено, една от, като слушалка, виждате ли го как е тук, да. А другото е на гърба. Ето, сега това нещо един път казахме за неправилна стойка, сигнализира, може детето си прави гимнастики, като си свали апликация от, нали, от Google там Play и така нататък. Другата страна, която е за епилепсията, като припадне някъде, изпраща информация къде е припаднал, за да може веднага да се вземат мерки. Изпраща информация до кого? До родителите? До родителите, до доктора в училище, ако има такъв. За да не изпадне в епилептичен статус, защото може да се умре от това нещо и веднага да се вземат мерки да го спасат. После за стари хора, също така, при битови такива наранявания, също може, нали, да изпращи какво се е случило, инцидент домашен. Да, така. Сега, какво е тук? Значи, това нещо, което го виждате на ухото, което е, ви го показах за главата, може да предпази, особено сега ще нараснат очните заболявания. Когато детето е на компютъра и прави това нещо напред с главата по-често, веднага го хваща процесор, т.е. го хваща
програма има, нали? Колко пъти прави това напред изместването на главата? Тя сигнализира ли през това време детето да се изправи? Тя го сигнализира, ама в един момент, докато прикали с това движение напред, това вече говори за късогледство. И на време, като се хване едно такова дете с късогледство, му се слагат очила. А па не дай си Боже да се устои глаукома, защото има корелация между късогледството и глаукома. Един добър офталмолог може веднага да, ако измери налягането, може да фане една глаукома много по-рано и така да се каже това дете да си води пълноценен начин на живот без осложнения, защото от глаукомата се ослепява. Доктор Тахтаков, да. Имаме около минута, не повече. Така, кажете. Казахме, надявам се, достатъчно детайлно за вашите изобретения. Какво планирате в бъдеще? Ще продължавате ли да се свързвате с институциите, да ги предлагате, да се опитвате да ги внедрявате в училище? В едно друго ваше интервю слушах, че вие имате възможност да отидете и в чужбина, но избирате България. Да. Няма да им направя това удоволствие да се махна. Ще продължите да опитвате. Ще опитам в Френския институт. Хората излишно казват, че трябва да съм към институция, но все пак, ако те могат да направят някакъв компромис, ще търся някой друг, за да направи инвестиции в този патент, да почне производство, защото би спасил много хора, особено сега в пандемичната обстановка, и да пред този активен процес на гръбначни изкривявания, който по мен е започнал. Много ви благодаря. Пожелавам ви успех. Мерси. Доктор Кристиян Тахтаков беше мой гост. Това е финалът на Healthy Morning за днес. Бъдете с нас и следващия път. Довиждане и останете с програмата на CodeHealth.